Здравейте, хора! Това съм аз, бягащата нинджа. Целият вир вода днеска, ден втори от предизвикателството да хапваме само банани. Наказанието, накрая ще излезе, че е наказание, но какво да се прави? Ден втори, днеска пак вали яката, но поне не е като в Норвегия, сняг, студ, лед и днеска само съм мокър, задника ми е пълен с вода, оная ми такова и тя е мокра от всякъде, защото то водата пробива. Каквото и да сложиш, като вали хубаво, водата стига навсякъде. Но поне не са ми замръзнали мъжките достоинства. Така, днеска една положителна новина и една отрицателна в следствие на предизвикателството, наречено банани, хора, банани. Така. Хубавата новина е, че пулса долу-горе влезна в някакви рамки и когато спреш за почивка се смъква, т.е. пада, което означава, че така долу-горе сърцето отчита какво се случва. Нормално като се натоварваш, нали, да се вдига и като така пускаш почивка да спада, което е нормално и днес се случи. Така че бананите на ден втори имаше някакъв ефект от тях. Обаче негативното, и то доста така негативно, че енергията никаква нямаше. Беше изчезнала. Първите 3 км хубаво се съдвижихме, ама после никаква енергия. И пуснахме веднъж 4 минути така за 1 км, което по принцип нищо сериозно не е, обаче няма сила. После още 2 пъти по 2 минути или по половин километър и силата въобще свърши. Едвам съм се пребрал. Даже трагично, очудващо, отново време не ми се е случвало да ми остава половин километър до крайната точка или така да се каже до вкъщи и да ми се наложи да спирам. Но днес се случи. Половин километър преди да се прибера и силата направо нацяло изчезната, трябваше да спирам пак за 1 минута. Така. Но нормално, тъй като все пак за ден едно успях да изям 8 банана, ако не се лъжа. Днеска, ден втори, още 3, което е изключително малко енергия. Не, че целта ми е на цялото изпитание да отслабвам, въпреки че накрая със сигурно ще отслабна за 1 седмица, тъй като с леки калкулации нормално активният човек, да кажем като мен, който си гледа Гармина и там статистиките, хаби около 2700-800, може би понякога и 3000 калории. За вчера 8 банана, да кажем 1 кг, това са след груби изчисления около 900 калории, така че силно в червената зона на дефицит, около 2000 калории само за един ден. Така че не беше това целта, ама се случва. И така, липсва енергията и в момента тялото ми се чуди откъде да изкопая малко силичка да побягам на 4.00 общо взето. Но ще видим. Експеримент продължава 1 седмица. Ще избутаме. Няма да се отказваме. 1 седмица само на банани. Лошото е, че кантара, батерията беше ми се изтощила и не можа да засека колко килограма съм преди да започне предизвикателството, защото наистина ще има загуба на тегло, но колко точно няма значение. Но пак да кажа, това не е целта да губиш килограми. Идеята е да заздрави малко тялото, тъй като бананите имат така добро количество протеини,
и дори много полезни съставки за сърцето, за сърдечно-съдовата система и за чревната система също. Така че има статии за бананите. Накрая, като приключим с предизвикателството, ще ви прочита една статия, така, която от няколко дни, то не от няколко дни, ами прочетох поне 3-4 пъти. Доста положителни ефекти от бананите и препоръчвам всеки да хапва поне по 2-3 на ден. Доста витамини, минерали, полезни съставки за сърцето, за сърдечно-съдовата система, за чревната система и за каквото се сетите. Вместо да хапвате по половин хляб, по-добре 2-3 банана всеки ден. И така, изтощен днеска, бягането, едвам финиширах, трагично. Но все пак и тази седмица доста километри над нормалното записах, което в един момент със сигурност ще окаже влияние, но няма значение, продължава напред. Както се казва, предизвикателството е в ход. За днеска до тук само 3 банана. Сега, след като се изкъпах веднъж навън, сега трябва да се изкъпеме още веднъж и ще запишем още няколко бройки от тези магични плодове. Банани. Яще банани от Еквадор. Това е положението. Хапвайте банани. Айде, до после. Здравейте хора! Още едно включване за днес. Ден 2. 10:20. Време е да издем последния банан за деня. Да гледаме един сериал и да лягаме. В момента стомаха ми имам чувство, че е колкото юмрук голям. Супер малък е, обаче пък не съм гладен. И така, да хапнем последния банан за днеска, който всъщност е номер 9. Очудващо, като бройка 9 звучи доста, обаче като се замисля, като количество не е толкова много, защото 9 банана реално са по 150 грама, ако искате ги сложете, чисто тегло. 9 банана са около килограм и 200. Аз си мисля, че мога да изям повече, в смисъл нещо от сорта на 2-3 килограма чисто банани. А пък сега 9 банана и само толкова. Нещо слабо ми се вижда. Обаче пък, нали знаете, че като сте гладни, не може да заспите. Аз си заспивам. Което е така признак, че не си лягам гладен. С 9 банана. Вчера ден първи 8, днеска ден втори 9. Аз купих 5 кг и половина. Кога ще ги изям, не знам, сигурно на ден четвърти. Направо ужас. Мислех си, че ще се справя по-добре. Мислех, че на ден ще ям по 2-3 кг. Но само по 8-9 банана. Да, трагедия. То горкия беше леко ударен и затова стана жертва. Другите още са жълти, така и могат да изкарат до утре. Ама тоя горкия падна геройски.
ако взема да изкарам цялата седмица, защото то е много трудно да ядеш само едно и също. Отделно, като влезна да гледам телефона и постоянно ми излизат статии за някакви храни, не знам що. Сигурно, защото ме подслушват, че ям само банани и затова ми пускат сега някакви статии само изкушаващи храни, топ рецепта, топ нещо си, направо не знам. Много е трудно. Така. Но почвам да свиквам. Втори ден само банани. Някакси са само че безвкусни, не знам защо така. В Норвегия сякаш имаха някакъв вкус, тук нещо ми се губи вкуса. Но, страшно. Даже песта пари с тази диета. Или с това предизвикателство, или с това наказание. Не знам, накрая ще видим как ще го почувстваме. То 9 банана, да кажем си 2 кг, по 2 лея, 4 лея. 4 лея на ден, направо не знам. Дори 3 кг са 6 лея на ден. И ядеш колкото си искаш. И си наяден. И отслабваш. Отслабваш. Най-вече умствено. Но, какво се прави? Сбих с последния банан за днеска. Напредаших го. И съм готов за утре. Утре ще се сбия поне с още 7-8. Трябва да ги поведа и тях. И така, хора, ден втори на банани. Жив съм още. Всичко е точно. Ще видим утре как ще е спортът. Как ще се отрази диетата на спортното състояние. Така че очаквайте включване и утре. Айде, лека нощ от мен и от бананите, които изядох. Чао!